Мои стихове. Нещо става с този свят. Кой експеримент си прави с мен и с моите деца? Нима не знае, възмездието бави, но после негов е реда. Защо те мразите жестоко, хора? Защо завиждате, мъстите хора? Сатаната ли е на земята? Господ слиза ли от небесата? Нещо става с този свят, нещо става в моя град, нещо става с нас самите, съкръщават ни се дните. Кой съдбите си играе, кой не иска и да знае, че сме кожа, кост и плът, но и мозък, ум. Плодът на кои сме на земята? Адам и Ева, ябълката? Или сме просто извънземни, недоразвити, непотребни? Има благородни люде, но страдат те. Ще бъде ли раят долу на земята или адът, болко свята? Но аз ще полетя по-високо от птиците красиви, пък нека там ме гони сатаната, дявол диви.